Как към Breaking бе? Как Blast Protection бе? О, Protection, ама каската, Б. Ще ми каската Protection. Аллах Акбар! Не ми достига. Тъдъм, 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 тъдъм. Хоп. Айде бе, айде бе, айде бе. Така, what? Защо няма нищо тука? Не си хак! Ти ме шибна от 15 км! Браво, брат! Предния беше официално хак според мен. Просто твърде очизваждащо направо, ако мога да кажа, беше това неговото. Той ме шибаш от милиони километри. Плиз, банете го, направете нещо. Охо. Така. Да тръгвам ли към идола или... Не.
Аз направих кил! Оу, yeah! Марафака! Спи, човек. Така. Имам такъв. Ама това не може. А може да се инчатне. Шатнес! О, доживях! Хоп. Моля ти се. Unbreaking, добре, поне на бутушките. Не! Рип! Добре, поне на панталона. Поне на него има нещо хубаво. Така. Мидъл е превзет вече. Да се опитам ли да отида директно до него или ще бъде грешка от моя страна. То там има ли бой или ми се струва, че има? Please. Don't kill me now. Ох, паднах. Къска просто ти яла баба. Кирчица, кирчица. Тука никой ни не е имал. What the fuck? Каска. Айран каска. Какво пише долу? Не. Трето място. Иначе кой? Айбант 3, what the fuck? О, боже. Прекрасно. Имало е много баннати. Добре, добре. Имаме време. Да не се отчаиваме. Да намерим късмет този път вода. Bottle of Enchanting. Айран броня. Добре, оръжие ли няма да имаме? Оръжие ли няма да имаме? What the fuck, ние нямаме оръжие. О, моля се. О, добре. Чинчопа, чинчопа. Yeah. Така. Имаме блокчета, имаме всичко. Яйца. Блокчетата проблем обаче. Виждам яйца май, че падат нещо. Не знам, добре, преминах. Сега, нататъка. Фак, това е много гадно. И тук са. Добре, ще ми стигнат. Хоп. Дайте нагоре. Дай нагоре, дай. Да не успееме. Колко плеер след 10. Какво става, бе, какво се чува? Слава на Бога! Някакво оръжие готино. Лава. Той е рип, ама проблем е сега, че аз съм рип сигурно. Don't kill me, please. Don't kill me. Имам най-здравите брони. Проблем е, че има малко недостатъци. Fell into the void. Players left. 3. Светата троица остана последна. Ще успея ли да спечеля този Skywars? Ще се види след мъничко. Don't judge me, bro. Don't judge me. О, добре. Ама добре, ти защо влизаш в мене? То си полетя! Или полетя, или не знам какво направи. Мен! Какво направи ти? Добре, от тука... What the fuck? Малко странно ме биеше докато беше с гръб. Наистина беше малко странно. А ти мен... Или се качи с хак, или с перла. Ама, перла, тук да откриш, с най-големи лъкър, което малко не ми се вярва, но все тая. И така дойде време и за, може би, последната игра да видиме 5, 4, 3, 2, 1. Let's go! Така. Невероятен късмет. Афаката неща. Какво? Не ми беше достатъчно, за да го дресна ли, бе. Фак. Изложих се тук, що много лошо. Ма какво? Аз нямам никакви... И тук имам някакъв бонус 6. Ще да кажа, нямам никакви оръжия, то наистина нямам никакви оръжия. Моля да те трона така. Не.
коментар! Трябваше по-бързо да действам, много се забавих, много се тая хора. Това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така харесва, оставете ми коментар и се молите за моят канал, за да ме следите всеки ден. Бъди чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!